Получили ли сте отказ от държавата до момента? Разбрах, че този проблем не е отчетен. Ние сме писали така или иначе за проблема, но нямаме отговор до момента. На кой сте писали? Мен ме информирахте вчера. Да. Нали? Държавата в случая се представлява от областния управител, така че моля да бъдем точни и ясни. Аз вчера бях запозната с този проблем като областен управител и както видяхте, много бързо беше свикан и кризисен щаб, за да се вземе необходимото решение и да се предприемат необходимите действия.